талантливи и отлични ученици на Националното музикално училище Добрин Петков Пловдив пристигат при нас, за да разкажат за успехите на школото и за големите празници, които се организират и в Пловдив, и в цяло Пловдивско. Кавал, гайда, гадулка, тамбура, тъпът и звучната песен, която ще ни налови на хорото. Идеята родихме с професор Светла Станилова, големия приятел на нашето предаване. Нали ще бъдем заедно?